Здравейте, тиктокачи, здравейте, колегорбечи, добре дошли в вечерните новини по Горбет ТВ. Хайде баки, вчера канцлерът на Германия беше освиркан на едно заседание на синдикатите в Мюнхен. Щото и Горбет чу от какво не са доволни? Ами от речта, която изнесе там. Той в нея защити реформите в пенсионното и здравното осигуряване, в която каза: това не може да продължава така. Системата няма да издържи. Работодатели и работници трябва да сложат ръка под камъка. Ще има повече орязване и от двете страни. Иначе системата няма да издържи. А аз да ти кажа, че най-ощетени пак ще са трудоваците. Сега, икономиката на Германия е в рецесия от 7-8 години насам и преминава през труден период на адаптация към новите технологии в новото време. Не заради друго, а заради такива управляващи като канцлерът Мерц и предишните също. Ти просто не може в такива тежки времена да теглиш кредити за стотици милиарди и след това да ги даваш на друг. В случая е Зеленски. Не може да смазваш с бюрокрацията си фирмите и с данъци работниците си, само заради едни твои параноични страхове. Разходите и загубите, които причиниха Мерц и предишният Шолц на Германия, само за последните 7-8 години вече надхвърлят 1 трилион евро. 1 трилион. 500 милиарда, от които са само загубите заради Украйна. От останалите 500, 300 милиарда са загубите по времето на пандемията. Бяха взети все решения, които са в ущърб с интересите на страната. После излиза и ни каза: положението е тежко. Тежко ще е, братко. Това не да го обяснява на нас. Хайде, не на нас, ами на своят си народ. Това трябва да идеш и да го кажеш на тези, чиито интереси защитаваш. Тези, които ти казват: купувай оръжие от нас, пращай ги на Украйна. Трябва да идеш и да им кажеш на тях, чиито интереси защитаваш. А това определено не са интересите на Германия и немските граждани. Такова е положението в днешни времена. Времената на дивият капитализъм. Работника и народа никой не го мисли. Знаеш, днес американският президент е на посещение в Китай. Пред да замине, вчера един журналист попита президента: инфлацията в страната ни е голяма. Американските граждани изнемогват икономически. Знаеш ли какво отговори Тръмп? Мен не ме интересува икономическото състояние на народа. Такива времена ни докараха и такива управляващи. А какво мислиш ти по темата, пиши в коментарите. И за да разчупим все повече стягащият се алгоритъм на TikTok, сподели, хареса и удри една точка в коментарите. Живи, здрави и до нови срещи!